Използвайте линка в описанието и код BISCATE за 3% отстъпка в KINGWI. Това помага на канала. И здравейте хора! Започва поредица на Grand Theft Auto Real City Stories. На 50-та година ти казах, че ще си играя емулираната версия за компютър, но реших да изиграя мобилната версия, тъй като тя си оригинална. Ами нека да започва. So listen, Tony, I know you did a good thing for us, and I know you've been lying low for a long time. So I want you to take it easy for a while, huh? Vincenzo will look after you. You need some money? Ask him. You need a job? Lucky will take care of you. What more could a family guy ask for? Even my son don't got it so good. But, Mr. Leone, I thought we got history. I mean, I've done a lot for this family. And now you're expecting me to take orders from this, well, it just doesn't seem right. Tony, I know what you did, and no one is more grateful than me, honestly. But the idea that you walk in here and start to question my leadership right away is, quite frankly, out of order. Capisce? I understand, boss. So when you need something, give Vincenzo a call down at Atlantic Key. He'll take care of you. Won't you, Lucky? Of course, boss. Anything you say. Tell you what, we can go there now. Got you a nice little place to stay, Tony. It's got you written all over it. We'll head there first. Така. Това е Тони Сиприани, игра от Grand Theft Auto 3. Действията в тази игра се развиват преди действията в Grand Theft Auto 3. Затова Тони е по-млад. Какво се случва сега? Преди време Тони е се отеглил за известно време и сега се връща в Liberty City и среща с главата на бандата Салвадор. И той така окаже му натрапва непознат човек на име Вишезо, т.е. ето този човек. И Салвадор му казва да че известно време ще работи за него. Той е за Вишензо, за да стъпи на краката. И естествено, той не е доволен от това. Преди Тони е живел при майка си, ще видите по-късно в историята на играта. Но сега Вишензо му е ще му дава апартамент, който сега ще видим.
Είναι πέρα από γουλιά που το ρίζω να ζητώ. Ωραία, έτσι γουλιά που έλεγε βίντεο. Έτου απαρτοβέτα. Κάτι άρεσε που βρήκα. Τα γουσίου είναι λόγια πρωταβέτ. Του κύβερτε δεν είναι βέστη και τσιτέτε. Така, това са дрехите на бандата. Така, сега трябва да се върна при Вишезо. Мога по само ни на гараж. И то мога да сложа в него само на музиво. Това не е много добре. Така трябва да закара Вишезо в на неговото място. Между другото, реалта на моторите е малко по-различен от този на другите GTI-ки. Така да ги нареча. Висто спеш. А този Вишезо не ми харесва. Много отвор. Направо продължавам с мислите. Съжалявам за паузата. Търпа пауза е мотора. Така, един от хората на Вишезо не иска да работи. Т.е. не си върши работа и тя да го накарва да работи. Мисля, че беше, че е дилър, но не съм сигурен.
Lorenzo tells me you're too chicken shit to work your patch. Hey, man. I'm no chicken shit. I'm an illness, so I'll go back to work tomorrow. Maybe the day after. Oh, I think you're gonna work today. Like it or not. Продължава да отказва да работи. Обаче ще работи днес. Той взява рюкзака, ще си взема кросовия мотор, който къде отиде, ето го. Добре. И остава да си работи. И мисля спешно. Та, стара дума за барата на Синако. Тя е най-големият враг на барата на Рион по това време. В Grand Theft Auto 3 я няма тази бара, защото в тази игра Синако била разгромена. И между другото Синако е Рион в Grand Theft Auto Сан Андреас, който седи по лерицата, се сеща. Това си ще ви се малко. Това я да го коментирам. Само ще кажа, че барата на Синако показва, че се занимава с дрога и вече продава не само в своята територия, ами в територията на нашата банда. Затова тя да отиде да се справя с тях. Или пък подаря ги сплаша. Нещо такова. Обаче ще взема таксито. Може ще видите защо. Типа много си отворя, сега ще виж. Така нещо пари, да ще дадеш. Така той ми е дал, 12 долара, пак е добре. Видяхте колко заеми ви взе. Имам още двама.
Ето го тук. Да правим, ще го сгадя с таксито. А, така Тори. Така нещо пари има. Така ето ги. И има още един. Той си говори, нека си говори. Той не видя даже. Така мисто успешно. Ами добре, че си след малко. Отново този много отворен. Та... Има един човек, който се казва JD. Или такава е прякора. И той се занимава с баната на Синдако, но иска да влезе в баната на Леон. И сега като за начало знае, че Синдако има среща в някакъв строеж и трябва да завия тази среща. И то не е точно среща, просто те там стоят. Аз поне така разбрах. Но преди това трябва да мина през магазина за оръжия. Така, стартер си взема пистолет. Този развиден от Вишензо. Така, имам 51 патрони, т.е. 17 патрони и 51 резервни. Ето ги първите двамата, явно пазят. Съжалявам за паузата, продължавам. Тези двамата ги убих. Ето имам патрони за пистолета. Така тук виждам още един. Но има и варел. Обаче нямам да рече оръжие, така че... Затова по-добре е така. Може да го навредите, но... Така, там има кола. И спод карта има още един. Добре. Така.
Тя да го вземе и телефона. Кой звъни? Това е извъртено. Та оказа, че този JD ни дължи пари на бандата или конкретно на Тони. Обаче същото време ме е заснемал, т.е. ме е записвал. И иска да се погрижа за колата, да я пребоядисам, за да се отръбва от следите и той ще се... Ще се погрижи за телата. Добре. Аз пък спукал гумите на колата. Нищо. Пилджиницата е близо. Обаче къде е изхода за коли? Подполагаме тук горе. Да. Ей, ти се бълзда в мен, не аз теб. Тук има сърце, добре да го знам. Место успешно, ще свим след малко. Хората на Виженцо са обали бензиностанция, но са подели от полицията и трябва да ги спасим. Сериозно ще му зачеш така. Здравото им пара, тя да побързам. Даже с 5 чашите са там, така че... Трябва да сме бързи. Спуха ми гумата бързо.
Хайде бързо влизай. Така нещо спешно. Тя нека закарам първо, обаче светлях от чинката, така че ще чакам разпъ да ми издиват и тогава ще изляза. Така, добре. Така нещо успешно, ще мина още най-приключва. Без коментар. Крапях, че взема мотора. Не мотора. Така. Какви ги върша? Тя да взема една кола за Вишензо. Значи от другата страна. Много аз кара обикая. Ето я колата. Пак е чингета, бе. Е, па ще мърдам. Бързо към бояджиницата, отново.
Естествено, хич не се очудва. Винаги ще му чака кука или нещо друго. Даже се и няма куко. Ще мине тук. Тук тя разкарам колата. И само го махна маркера. Така. Звукът се бъгва така, не знам защо. А, само много ми е интересно. Виждам, че съм изпратил да взема колата. А, че играта откъде ще знае, че аз ще съм там. Тук ми не видисва нещо. Евала. То наистина винаги измами Тони. Пак казвам, че ето откъде ще знае, че ще бъда там. Сега трябва да се отръва от колата на Вишензо. И това да му е за урок. Тя ще му е закара, но няма да е така. Ще я смачкам тук. Сега ще видите. Така ми сте успешно. Става ми колата. И телефонът ми звънна. Колата е смачкана вече. Майка ми се обади. И иска да я видя. Но това ще е следващия епизод. Това ще е за този епизод. Надявам се да ви хареса. До скоро.